Здравейте, мили мои! В днешното видео ще ви пренеса в едно много магично царство, в което се е създала тайната на вечния мир. Това е една кедрова гора, в която, когато отвориш шишенцето на дотера с Blended Balance и помиришиш за първи път от него, усещаш миризмата на кедър. Тя е много чиста и могъща, стелеща се мъгла над гората, която ни създава усещането за една много голяма стабилност. Когато помиришем за втори път от шишенцето, усещаме дървото хо. То е като един слънчев лъч, който се прокрадва между дърветата и ни дава отново надежда, че винаги има светлина във всяка една трудна ситуация. В третото дишване вече усещаме синята вратига и синята лайка. Те са двете феи на гората, които танцуват около нас и отново се чувстваме щастливи, като едно детенце, което непрекъснато тича из гората и се радва на цветенцата. И последния път усещаме могъщия Тамян. Той е магията на всичко. Той ни обгръща в неговата магическа прегръдка и по този начин ние намираме нашият баланс. Балансът, който вечно търсим. Той е вътре в нас, в нашето сърце. Последвайте ме за още магични истории в моя етеричен свят.